Здравейте, господин генерал. Добре дошли в нашия институт отново. Добре заварили. Благодаря. Тук съм ви донесъл за първи път изварени снимките, които направихме с Николай по време на полета. До сега не бяха проявявани, но негативите издържаха 40 години. Направих ги по време на почивката, която ни даваха 12 часа, след отказа на основния двигател и трябваше тези 12 часа да спим. Така, тя не е много сложна история, но човек в детството си за какво мечтае? В тази област, в България, даже още 2 месеца след изстрелването на първия спътник, беше създадено Българското астронавтическо дружество. Работейки в телевизията до 2 месеца преди самия полет, не съм си мислил, че мога да отида и да отразявам такова нещо. Усещането е, че отразяваш нещо наистина грандиозно. Все пак тук ставаше въпрос за полет на българин и то само колко 15-17 години след полета на Гагарин. Когато излетя Гагарин, ние бяхме курсанти втори курс. И като курсанти, естествено, се чувствахме съпричастни към неговия полет, тъй като той беше военен летец, а ние се подготвяхме за такива. Поехали! Подъем! Сатурн, чувствуем подъем, машина идет вверх. Принято, наблюдаем, хорошо идет машина. Вибрация, но плавно очень. 10 секунд двигатель работает устойчиво. Принято, самочувствие отлично. Перегрузка пока еще не ощущается. Принято. 14 години преди да започне това отброяване се поставя началото на програмата за международно сътрудничество в изследването на космоса – Интеркосмос. В нея участват държавите от бившия социалистически лагер. Съветския съюз предоставя космодроми и космическа техника. Другите държави участват с научни програми и прибори, които разработват за своя сметка. По тази програма България и български учени и специалисти създаваха прибори, системи, които летяха в космос. Академик Кирил Серафимов е, така да се каже, бащата на българската космонавтика и тогавашният председател на Българската академия на науките, академик Любомир Кръстанов. Те участваха от наша страна в създаването на тая програма. Първата група по физика на космоса е основана от тогавашния председател на Българската академия на науките, академик Любомир Кръстанов. Електроинженерът Таня Иванова е сред първите петима назначени в групата по физика на космоса. Тя е и от първите български учени, които работят по програмата Интеркосмос. Но бяхме със средна възраст, изчислена тогава 25 години, много ентусиазирани, много интензивно работещи. Много интензивна беше програмата. По нея се изстреляха 25 спътника, не един, не два. България се насочва към изследвания на ионосферната плазма. Това е онзи слой над Земята, който спира космическите лъчи и на практика прави възможен живота на планетата. Първият български уред в космоса е P1. Той е предназначен за изследване на плазмата в ионосферата. Изведен е в орбита със спътника Интеркосмос 8. И след неговото изстрелване на 1 декември 1972 година България стана космическа държава. На 18-то място, все пак за нашата малка страна, това беше гордост. Перегрузка уменьшилась. Принято. През втория етап на програма Интеркосмос се започна подготовка за пилотирани космически полети. Обединения авиомедицински научно-изследователски институт е натоварен да подбере подходящите за космонавти. Решението беше първите български космонавти да бъдат подбрани между летците, поради общността, която съществува между професията на летеца и космонавта. Предложението дойде
реално от Българска академия на науките, от военно-въздушните сили, да се направи подбор между военните лица, завършили военното училище след 64-та година, ние точно тогава бяхме го завършили. Освен това, нашите лица имат инженерно образование, което ги прави особено пригодни за космическата професия. Подбора започва под документи. Института наблюдава всички лица и пази досиета за здравното и психическото състояние на всеки. За Георги Иванов, извършващите подбора записват. Притежава отлична специална теоретическа подготовка. Понася големи претоварвания при изпълнение на фигурите при сложния виш пилотаж. Отлично разпределя вниманието си в полет. В сложна обстановка взема правилни и бързи решения. Показва творческо оперативно мислене. Притежава отлична летателна издръжливост. Лети чисто и уверено. Подбраните кандидати са извикани за прегледи. Отначало една година медицински прегледи, последователно. Участвахме повече от 650-700 кандидати. Останахме накрая 20. И 77-ма година, в началото на март месец, ни събраха 20 човека в военна болница за около 20 дена пълни медицински вече изследвания. В края на годината на 77-ма заминахме 4-ма, аз, Александър Александров, Георги Йовчев и Иван Наков. В Москва са около месец, отново за медицински прегледи. И като се завърнахме, в началото на март или средата на март, министърът на отбраната Добрин Джуров прочете заповед, че ни изпраща нас двамата с Сашо на подготовка в Звездното градче. На третя ступен. 310. Режим работы двигатель третьей ступени устойчивый. Слушаем, слушаем, спасибо. 320. Полет нормальный. И это все на борту в порядке. Това е над Тихий океан. Тук са планините на Алтай. Ето синьо-зелените морета, за които се говори още от Гагаринския полет. Той говори голубая наша планета. Българските учени също се готвят за полета на първия български космонавт. В Българската академия на науките са натрупали вече опит с автоматичните космически станции. Сега обаче е нужно друго. Първото направление, в което се създава апаратура, е физика на космоса. Обособява се ново направление, ръководено от академик Димитър Мишев – дистанционни изследвания на Земята. За тази цел е разработен уреда Спектър 15. До тогава планетата се снима на фотолента. За първи път на магнитна лента записваше в 15 диапазона на видимия спектър това, което се снима към Земята. Може би най-впечатляващото и най-популярното сред широката публика са българските космически храни. България е третата страна в света след Съединените щати и Съветския съюз в тази област. Това беше българска патентована технология, наистина българско постижение, свързано с пилотируемите полети и свързано изобщо с целта на човечеството да живее и работи дълго в космоса, за да отиде по-надалече от околоземното космическо пространство. Изследвания в областта на авиационната космическа биология и медицина. Създаде се апаратурата Средец, която да измерва психофизиологичното състояние на космонавтите, как се промени умствената му работоспособност в безтегловност, което е изключително важно, за да може да се осъществяват тези сложни програми и такива сложни екстремни ситуации да се разрешават в полет. На борту все отлично, я Сатурн. Давление и высота постоянно, в балонах надува постоянно. Перегрузку переносим легко. Ние бяхме група от 5 страни, представители по 2. 10 човека, реално едно класно отделение. Подготовката за бъдещия полет отнема около година. Теоретична подготовка, след това практическа подготовка по изучаване на космически кораб Съюз и станция Салют 6. Когато започват да формират екипажите, Юрий Романенко е разпределен с Александър Александров. Военният пилот Георги Иванов получава за командир специалист без пагон, инженера-физик Николай Рукавишников. За тези времена на 78-ма година беше първият цивилен командир, на който повериха
космически кораб да управлява като командир. С Георги не се познавах, докато не ни представиха. И когато ни запознаха, първото ми впечатление беше, че той е много сериозен, не се усмихва. Такъв един намръщен и си помислих, че с него ще се работи трудно. Но после това впечатление се оказа погрешно. Разбрах, че Георги е весел човек, добър другар и задушевен приятел. Впечатление оказалось ошибочным, но оказался веселым, хорошим товарищем, душевным человеком, который может и посмеяться. До нашия полет той имаше вече два много сериозни полета. Като космонавт, първоначално Рукавишников е готвен по програмата за кацане на Луната. Когато руснаците се отказват от нея, Рукавишников става първия космонавт-изследовател и прави два тестови полета. При първия екипажен на Съюз-10 трябва да отработи скачването на космически кораби на орбита с станции от типа Салют. Скачват се, но люка не се отваря. Решено е да се върнат предсрочно, но... Станцията не пуска кораба. Тогава Николай ръчно успява да отстикува кораба и се завършат на Земята успешно. При втория полет Рукавишников и Анатолий Филипченко тестват програмата за международния проект Съюз Аполо. Година след това руснаци и американци без проблеми си стискат ръцете в космоса. Ние си водихме подготовката съвместно, особено тренировките в тренажора. Те достигаха до 5-6 часа. Вътре изпълняваме цялата програма на полета. Усвояването на всички детайли не е така просто, затова се тренира десетки пъти. Инструкторът методист отвън въвежда така наречените особени случаи, нещатни ситуации и ние трябва да действаме вътре. На тренировките проиграва дори отказ на основния двигател, въпреки че към онзи момент вече има 32 полета с корабите Съюз и такова нещо не се е случвало. Но както се казва, за всеки случай. Такава нещатна ситуация много пъти сме я проигравали и много пъти е въвеждана. Почти на всеки един полет се задава и се проиграва. На Земята в тренажора толкова. За повече, ако се наложи, не дай Боже. Трудни бяха изпитите, където комисията от 15-20 човека, сам се явяваш пред нея и всеки един по различни специалности, като се започне от динамика на полета, конструкциите на теория на полета, конструкциите на кораба, на станцията, системите за оцеляване, всеки един задава въпросите по своята специалност. И човек трябва да отговаря на десетки въпроси. Там, ако оценка при петобална система е по-ниска от 4, се смята, че човек не е зачел. И отново подготовка, докато достигне нивото на зачитане на изпита. Последната дума има Държавната комисия. Първо се зарадвахме с Николай, че нас са определили. Това едва ли напреди полета. До този момент двата екипажа се готвят паралелно и наравно. Не се знае кой ще излети. Така е със всички екипажи. 360, полет устойчивый. Ваши данные принимаем, я Сатурн. У нас проблем нет, на борту все хорошо. През това време успях да направя и една снимка на Николай Рукавишников. Малко фокусът е слаб. Да. Но отблизо така изглежда. Ето го Николай. Леко усмихнат. Да. В началото на 1979 година телевизията и радиото в България започват да планират как ще отразят полета на първия българин в космоса. Казаха ми една служебна командировка и вече там разбрахме за какво става дума и че трябва да пазиме тайна до деня на полета. Николай Конакчиев се готви да работи от Центъра за управление на полета. Там не може да се разхождаш по коридора и видиш някой космонавт, който си го виждал на снимки, да го заприказваш. Няма такова нещо. Христо Чилингиров е режисьор на предаванията на живо и дневниците на полета. Цялата програма ни беше разказана по часове и по минути. На самия полет оставиха ни ние вече от към българска страна да решиме как точно ще отразяваме цялата история. След като се решава какво и как ще се прави, около 20 дни преди датата 10 април, за Съветския съюз заминава голям екип от телевизията. Около 2 часа преди старта ние обличаме костюмите, скафандрите и се прави доклад пред комисията от всички отговори на стартовата площадка. Самия полет се състои от 3 компонента. Ще излетят ли, ще се скачат ли, ще кацнат.
Излитането не е съвсем сигурно. Заради силния вятър в района старта може да бъде отложен. Всички са се вперили в метеоролога. Той докладваше, че в 20 часа този силен вятър ще намалее. И така беше действително. И по време на старта в 20 часа и 34 минути дадоха команда пуск и ние постепенно излетяхме. България е в еуфория. Телевизията се опитва и да покаже събитието, и да улови общото настроение. Тогава, 79-та година, нямахме интернет, нямаше социални мрежи. Но в София нещата се знаеха много издалеч и даже жена ми каза, че деня, в който е станало излитането, трима души са и се обадили да седи вкъщи и да гледа телевизия. Местата, откъдето трябваше да предаваме, бяха 7, мисля, да. Родния град, студиото в София, ПТС пред дума на Българо-съветската дружба, Звездното граче, Център за управление на полети, Байконур като една много важна точка. Ами ние бяхме най-щастливите хора на Земята, естествено. Усещането беше една голяма българска гордост от това, че Георги Иванов беше не само да се вози в космическия кораб, а с него вървеше цяла една програма, която беше подготвена от Българския институт за космически изследвания. Бяхме подготвили едни специални якета, които облякахме този ден, с емблемата на полета и с емблемата на програма Интеркосмос. Дефилирахме почти целия ден по центъра на града. А първият ден горе на орбита, след първата обиколка ни разрешиха да свалим скафандрите, преминахме в битовия отсек, който е по-голям от спускаемия апарат и продължихме да изпълняваме запланираната програма. В Центъра за управление на полетите Николай Конакчиев отразява полета по определен от съветската страна график, спазвайки строги изисквания за секретност. Екипаж провел одну из основных операций. Это тест системы ориентации управления движением. Скачването е планирано за втория ден от полета. Това беше на разстояние от станцията около 3 км и 203 км и половина. Ние виждахме вече визуално в иллюминатора и се старахме да се сближим към нея. Включват двигателя, за да се сближат, но той спира само след 3 секунди работа. А трябваше да отработи минимум 10-15 секунди. Втори път го включихме, така беше. 6 пъти включва двигателя и той не можеше да излезе на работен режим. Стари транспарант, выключение режима вновился. То есть потеря захвата. Загубата на захвата се съпровожда от изключване на режима. Уходит на две клетки вверх, как и в первый раз, уходит вверх. Принял. Не, то и двамата разбрахме какво става, че двигателя не работи. Докладахме на Център за управление на полети. Там Алексей Елисеев беше ръководител на полети. Дадени 12 часа почивка, реално да спим, тъй като беше почнало вече второто денонощие, нощта. Аз пак около 3 или 4 часа, Николай каза, че не е мигнал, тъй като горе-долу той е много по-добре от мен знае космическия кораб и се е съмнявал в работата след това на резервния двигател. През това време на Земята търсят решение на ситуацията. Това са и часовете, когато Георги Иванов хваща фотоапарата и прави тези снимки. Два филма – Земята от високо. За двамата космонавти това може да са последните часове от живота им. Такива неща и такива мисли по време на работа и в самолета, и в космоса не минават. Такива мисли няма. Човек отива там да изпълни програмата, а не да загива или да изчезва. На следващия ден, не в 12 часа, в 10 часа влязохме във връзка и ни казаха, че трябва да си подготвим кораба за завръщане и кацане към Земята. Двамата космонавти много добре знаят какво значи това. Ако кораба се движи с разчетната скорост, той ще се приземи нормално. Ако е с по-малка скорост, той ще отскочи от плътните слоеве на атмосферата и ще остане на орбита много по-дълго, отколкото са запасите от въздух на космонавтите. Ако кораба се движи с по-голяма скорост от нужната, той влиза в балистично спускане с прегряване на апарата и огромни претоварвания за хората. При нас се получи
Четвърти вариант. Първо, двигателят отработи необходимите 188 секунди, които разчетни бяха, и трябваше да се изключи от автоматиката, така наречените интегратори. Той не се изключи от тях. Ние по инструкция, която имаме на борда, имаме право да го изключим след 25 секунди. Вече ръчно. Николай го изключи на 213 секунда и така влязохме в така наречения балистически спуск. И това е нещо средно между плавното кацане, което е от порядъка на 4, 5, 6 единици претоварване, ние достигаме 8, 10 единици претоварване за 2 минути, 2 минути и половина. През това време спираме да дишаме и поемем въздух, спираме да дишаме и не трябва да го изпуснем, тъй като гърдите не могат да преодолеят натиска, който е от претоварване. В ЦУП остана една много кратка, но характерна фраза на Георги Иванов. Има ли са някакво премеждие в капсулата? И на въпрос как стоят нещата, Георги отговаря с чист руски език, все нормално. И това нормално го казваха, стана като наречие за тях. Плазмата, когато обгаря кораба и отвънка температурата е повече от 1800 градуса, ние нямаме връзка, почти нямаме връзка. Но чувахме все пак репликите на ръководителя на полета, те се безпокояха долу много. И Лесеев постоянно повтаряше Сатурн-1, Сатурн-2, отговорете, Сатурн-1, Сатурн-2, отговорете. А при нас претварянето беше вече 6-8 единици, но Николай не издържа и му каза, замълчете, при нас перегрузка 8. Да, в момента в който вече зависнаха, както казват, на парашутите, отново нямаха връзка с земята, което страшно притесни Центъра за управление на полета. Те вече трябваше да могат да отговарят и да се обаждат. И се мислиш, че най-лошото станало. А те просто за късмет, пореден не късмет, бяха попаднали в някаква зона на радиосянка. Някъде 2 минути след това на тях мина станцията, чу ги станцията, отдалечи се от това место и каза, че ги чува, че са добре, че се спускат на парашути и че всичко е наред. Тогава вече взе да се ръкопляска в Центъра за управление на полета. Тогава ме потупаха и казаха, сега вече имате космонавт. До този момент българската телевизия отразява най-подробно полета. И изведнъж в тая нощ всичко се обърка. Въпросът е какво от всичко случило се може да се каже. И Боян Трейков като шеф на радиото и Иван Слов казаха, ние няма да мълчиме, ще кажем цялата истина, както и било, какво се е случило, какво предстои и какви са опасности. Месец след Сатурните е трябвало да излети унгареца Берталан Фаркаш. Отложиха му полета с цяла една година. Създаден беше нов кораб, който кораб да се изпита през това време, нови системи. Аварията и балистичното кацане като хвърлен камък, само с резервен двигател, се изучават най-подробно дори в НАСА. В България полета на Георги Иванов дава нов стимул на изследванията на космоса. Създадена беше след нашия полет на тази основа и програма България 1300, в която изцяло апаратурата на тези космически два кораба изцяло беше създадена от български учени и специалисти. През 1988 година и Александър Александров, другия българин, който се готви заедно с Иванов, се издига в космоса. В рамките на Интеркосмос България единствено има двама космонавти и осъществява голяма научна програма. Тя беше реализирана много успешно и част от проектите продължиха след това развитието си в експерименти, първо на станцията МИР, след това на Международната космическа станция, а в наше време и на космически кораби към Марс и Луната. Основно нашето сътрудничество в момента е с Европейската космическа агенция. Имаме отношения с НАСА, с Руската космическа агенция, с Японската космическа агенция, НАСДА, Германия, което е нов, така да се каже, етап в развитието на института.
Преживял претоварванията на космоса, Георги Иванов познава и славата преди 10 ноември и парадигмите на прехода след 1989 година. В Долна Митрополия, след като бях вече карал курсовете за парашутизъм като ученик в средното училище, безмоторно летение и моторно летение, първата година не ме приеха по здравословни причини. Останахме 5-6 човека от този випуск моя и не приеха на следващата година. Сега в момента най-актуалният проблем е как можем да стигнем до Марс, дали има и на друго място живот в космическото пространство. А моят роден град Ловеч, знаете колко е красив. Там река Осъм прави такива големи каньони и скалите са по-високи от града по 100-150 метра. И на тези скали и горите край Ловеч ние реално играехме или се къпихме през лято в реката. Човек винаги се е стремил да знае повече какво има около него извън нашия дом, земята. Така, тя не е много сложна история, но човек в детството си за какво мечтае? Първо, зависимост от това каквото е прочел и видял около себе си, си избира образи от герои на книгите или от това, което вижда около себе си. Фамилия, семейство, училище. Тогава четяхме много книги за пътешественици.